Kıymetli konu komşuyu sınaklamayı davet ediyoruz oynamasına. Düğünümüz başlasın. Kalibe Sişki Konsina Danziga. Haydi Örgün Alnı Buruşan bir küçük. E prisiga. E só para vale prisiga, pensando em na Pará, o Kalibe Patron, que até o Preslav, Шумен. Всички преславчени да стават. Избей, ако може, господина, бащата, да заповяда Септи и Сеня песен. Иншалла. Айде, бакал. Айде, преславски вечери! Само Равани, само да кажа, че моя клавирист Мемо Стайл също е зет на Преслав. Айде, бакал. Айде, Рхане! Sevse bereket. Haydi mama. İsa Marvan na başta ölmanı Sasha. Moja brat Sasha specialno. Sasha Tünera. Ya sabate. I prisiga oşe 20 tonçki. Haydi Preslav. Haydi idemo. Исо Марване, искам лично да поздравя специално жената на Асен Кириша. Специално за гостенката от Ротердам. Най-хубавия бутик. Даже аз се обличам от там само. А, най-съм. Мемо не се обличам. Айде! Да! Да! Исо Марване, на вашето внимание, бащата на булката. Поздравяме всички гости. От името на Юзбей и дава 100 точки на оркестъра. Благодаря. Айде оркестъра! Да! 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 Айде баки Сурай! Мемо Стайл. За Преслав специално. Разбира се, и поздрав продължава за кралицата на България. За Какаме Семра специално и от нея. Тюркян Шорай. От българският вариант на Тюркян Шорай.
за всички гости. Яшабла. И за Батко Мюзбей специално. Хайде горе ръцете. Само намали. Само да кажа се не. Батко ми Мюзбей да кажа и аз. От уважение е бил културист, не знаех аз на времето. Бате републикански европейски шампион. Да, да, браво, браво! Яшабега! Айде кючека културиста! Яшаберуста! За всички гости от Ротердам. И най-вече за Ватко ми Иван специално. Яше Смелага! Яше Ротердам! Айди Ротердам! Яше! Само Себра, може ли такава рокля, бе, кызъм? 40 метра рокля. Шинди Сурага, више Суелим, сигурен съм. Течи нас, течи нас. Няма да я режем. Бен фистан гърдим, гърдим, а бе фистан да гърмедим, бе, обла. Кирен Султан фистана, бо! Евет. Яша Умуртак. Кимингелини. Дюркян Шора Ингелини. Яша. Яша. Amaraço, karış bu kan de manuş, kan de manuş gir bu kan. Ah, İzmir, haydi brat mi? Çoveka kulturist, haydi. Yaşa yaşa. И лично искам да поздравя специално моя брат, мистер Преслав. А, между другото аз съм мистер Муртак. Шака, шака. Абе си. Сенсин мистър антибиотик, ага, мистър аналгин. И нека да може специално за гостите от Амстердам, за моя брат Гаминко специално. И много добре дошъл на господин Кириша. Ако може да дойде игра сам. Яша баба. Човека легенда. Айде, Стефане. Да, да. Thank you.
Супер за откриване, не, няма думи. Представ беше с малко едно откриване, обаче те бяха прекрасни. Браво, браво! Bilmezler gözlerim her gün ağlıyor. İçimde dinmeyen yaram kanıyor. Nerede bitecek benim hayatım, nerede bitecek benim hayatım? Yorgunum, dertliyim, yürek dayanmaz. Mutsuzum, ne sen? Nerede bitecek benim hayatım? Nerede bitecek benim hayatım? Mavzi ararım, böyle yaşanmaz. Mevsimsiz ararım benim hayatım. Mevsimsiz ararım benim hayatım. Mevsimsiz sararırdı benim hayatım.
dördü benim kayasım. Işıklar altında sönmüş gibiyim, dostların içinde yalnız biriyim. Bilinmez yollara girmiş gireyim. Nerede bitecek benim hayatım? Nerede bitecek benim hayatım? Merhaba. Evet, güzel bir parçamızla devam ediyoruz. Bidat Baba'ya geliyor özellikle. Hoş geldin baba. Senin masana gelsin, armağan olsun. Güzel bir eski parça gelsin sizler için. Güzelmiş, çirkinmiş, önemli değil. Ben ona aşığım diyoruz. Deset Evropenski İzalel Arte Spetsalno Adi mamam oyna bana be İki tarafa soyadına Çatına be Müslah tatarsın Müslah batarsın Of of aman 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 Of Adi mamam европейски точки, да сте живи и здрави и за кака ми бомбонка специално опарадея мистер, да? Айде, усили малко оги, шампионе! Да!
Sabri, nikom govori koliko mase zate im. 10 masi do kraja. Nadi konika ste. Ajde! I samo mani pokušame! Od... Kaka mi bom mogao što 20 evropejski točki i pozdravava Vulkata na Sabrito! Specijalno! I podlužavame za baba Nađije specijalno! Na džabla ne hajam tu coje, on tako da kad bižam buternijam. Mašallah. Sam barmani i Germanija penna terner na manušes. I podlužavame! Ajde, Ogi! Ogi, tu si ja! Ogi! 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 Što ni manje, jedna golema firma, firma Hiljada i jedin gol, Varna! Pozdrava zvuči specijalno za tjah, dobrodošli od Varna v Omurtak, vopreki često od Omurtak. Romanes, Janem Bani, Romanes. I imat 50 točki, Bimbir Gedje. Ajde, Stefane! Da! Личи се таз вечер, само поздрави ще правим. Само вид хора има. Искам да поздравя една прекрасна жена, да кажа. Специално за Сашка патронката. Таз вечер само вид хора има. Да не сме на дефиле или нещо такова. Тя тази сватба е най-вип сватба. Огинайка. Хиляда години ще се говори тази сватба. И я жалмо да. И продължаваме за жената. Вип Сашка. Да. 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 Орханага ики номера и салбина с ики номера. Ашеле. Сабрамани. Сабрамани, колеги. Малко по-тихо, има едно даряване. Колегите видеооператори да снимат. Асен Кириша. Дарение. Асен Кириша, шампиона! От Самет от Търговище и негото семейство. 300 лева за младоженците. И от брата на Самет от Тамер. 200 лева за младоженците. И Яшор Ханага. Че! Яша! Яша! И пристига с точки 10, 20, 30, 40, 70, 100, 200. Пърчай парите! 500 точки! Да! 300 точки за оркестъра! Красивата булката на Ергич, специално за номер едно, специално за нашата булка, за Бирсен. Айде оркестра, айде оги! За Шермин патронката, за Алмира! Да! Да! Да!
Ako može, okuzem bukalena, to bere angaj, da se osvodi mjesto. Всички майки да се приберат децата, малко да освободим място, много се извиняваме, но очаквахме толкова хора. Севеннер, чокога севеннер, Евет, Яша Семрабла, Яша Умурса! Само барабани! Както разбрахте вече тази вечер, Семрата вече не се казва Семра, а се казва... Българския вариант на Тюркян Шара! Яша! За булките на Ваньо, за шефа на ресторанта Келебек, айде, Ваньо изпрати 10 точки. Oporabot na piram. I vi staj krk metro. Eke taniste mečo. Sar kukla. Kukla gibi durte burada bir yerde. Ajde zate kukla gibi. Da! Da! Samo barabani kolegi, mnogo se izvinjavame. Имаме два автомобила, които пречат на движението. Един е Мерцедес 75-84, а другото е Ауди Варненско 88-80. Пречат на движението. Ауди то е на Дюнсавията. Дюнсавия Ауди и Чекси. Айде! Яша Латоги! Яша Йована Йованке! Kaymasız. Esete penal kari. Sıçki jeni na dansinga. Bez de senat. Davay Ogi. Димитровград, ти ме направи много богат. За жената на Гошо, единствения шампиона. Пара не си пашта. Така му Гошос. Айде! И от жената на Гошо, 50 точки. Айде, Оги! Мали малко бокса. Ай се ложги един. Виж колко е часа. Браво. Айде ложги един. Айде. Да. Да. И са лобарани. За кака Айсен продължаваме ги чека специално оригинално.
И чакаме малко пари. Аж кол сума от моята жена пари личи за мъжа. Айде! Да! Да! Искам да поздравя специално за най-красивата, за единствената, за моята дъщеря Папенко! Kısını verenler yüzde var. Sağ olsunlar. Naci, malko potiho Stefane. Set malko şima mesta ne se pritesnajte. Malko izčakajte 5-10 minuti. Izvinjavam se. Ajde, Ogi. Da! Ajde, Imren! Ajde, Imren! Ogi! Ogi! Послушаем, чекаме, братки. За Имрен депутатката! Имрен, те не виждаме, пара, пара. Ама към си сенгия, милиардер, милиардер. Депутат? Голяма фирма! Фирма Исмет Хендо! Гюлизар Абла, сау ласын! Айрат Макалар, Түркан Шорай Тунамыз! Гюлизар Абла, яша! И продолжаваме за эстрада, специально за принцессата! Айди, секер! Айди, секер, унутма кендини! Айди, каз! Айди, эстра! Да! Да! Специально се брата вика за моето сърце за эстрада! Замирам бутик! 10! Мечо! На 10 не става! Шепката на пазара! 20, 30,
40, още 10, 50! Айде! Айде, стъпале! И продължаваме специално от Семрата, българската Туркян Шорай, за сватовете и за меча и за захер и Рамбутик! Айде, Стефчо! И пристига 100 точки! Собра, мани, Ибре, ръка, която дава никога не обеднява. Саула сън, кесени бе ракет. Бобанда Чокмар. Айде! Да! Номер едно в България. Борисе! Борис! Борисе! Само намали! Само да кажем, при когото има места, малко да се освободят, да кажат, че има места, да настаним хората само. Айде, ако може, капазур на новия стил. Специално. Айде, французите! Аз съм! Само намали! Само 20 точки даде жената. 20. Внимавай! Айде, вечният кючек! Кючек е Лилива Нова! Яша Кабазурна! Да! Яша Сурега! Шоу! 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 Още 10 точки! Само Tome bari bari, vali senos, če se kjeri smo. Ajde! Yes, i produžavamo specijalno za još jedna golema firma. Firma Joshi. Joshku šampiona. Za sevdje patronkata. I za našta bulka, za princesata. Ja se Joshi. Ajde, Stefčo. Veseli. Ima pari. Jaš pari. Ima pari, jaš pari, ima pari, jaš pari, ima pari, ajde jaš pari. Thank you.
Нека поздрава звучи специално за бабка ми Бехчет и кака ми Нерман. Яш Роттердам. Роттердам. Маринов, Маринов. Тронката! Съска съм! Опараде, Икон, опараде! Айде, Мюнхен! Айде! Мюнхен! Мюнхен! Едно даряване имаме, много се извинявам, ако може колегите да снимат. Ала я Челамбирас. И така, уважаеми гости от Беломорци, от Сали, 100 евро за младоженците. Най-големия касапин! Еша Сали! Айде, Стефане! Айде, пепаручка, продължаваме! Ключека, пеперутка! Айде за всички играчи, вооръжаваме ги чека! И за Дюй Сабиката специално!
регистрация 85-74. Умоляваме шофьора. Шуменска регистрация 85-74. Да се дръпне колата. Айде, Стефчо! Айде, Яша! Сени хата! 20 точки!
И продължаваме с кичека. Нас е това Мемет Компетейшн, ма нас деле. Изгора Валара нас деле. Компетейшн. Компетейшн. Ашкол си. За най-мощната кола в Муртак. BMW Competition. Öğrenemedim de bu şeyi. M5'it sabahte. M5, M5. Asım star ve seni veçim. Yaşa Suraga. Haydi! Keş, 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 keş. Специално за кака ми ганка, за една голяма жена, за най-новата къща в Омуртаг, на гъбека на пазара. И 20 европейски точки. Да, да, айде кичека Виена. Виена, България. Айде Омуртаг. Катарара Кенка Лавау, Кейта, Кейсан. И продължаваме за една голяма фирма, фирма Кейсан Мода, новата къща. Айде Кейсан, още 20 евро. Со козеста дека наче. Со секој на керан да арбес. А лен дикор. Има вип хора, не дејте така, не се слагајте. Ајде! Да, да, да! Още 20 евро! Да, да! Има пари! Јас пари! Има пари! Јас пари! Има пари! Yes, buddy! Шоу, барабани! Батко, има едни гости, които бързат, трябва да отидат на друга сватба и така. Колегите... От батко ми айден от Шумен. 100. 200. 300. 400. 500 лева от семейството на Айдън. И така, сега продължаваме с батко ми Ердинч, Егруп Ротердам. Той дарява 150 евро за младоженците. Жив и здрав да си, батемо. Сабри от Шумен и неговото семейство дарява 200 лева. Айде, колеги, музика за всички даряващи! Айде за Шумен! Най-хубавия град на България! Шумен! Не да мислим Шумен, бъде! От Шумен започва България, бате! Яша! Айде, преса! Яша Шумен! Казахме Шумен и Бимбирко от излезе да играе веднага. Е как? Тя е почетния гражданин на Шумен. За кака ми не вин специално? Айде! Яша! Айде, Асене! Колегите от Асан Ковак на линия ли са? Имаме още едно дарение от нашия брат. От Зюми от Преслав. 500 лева. Яша Зюми! Perde de müzik.
Шахан, не лязвам шалам. И продължаваме за най-красивата булка. Само че роклята много голяма цемра. Течина съм, каза се. Е, сутък е раз. Пука олайте по чарас. Geliyor, geliyor, en güzel gelinimiz geliyor. Bu akşam güzellik yarışması var. Ve bu güzellik yarışması Hürrem Sultan Fistanı. Yaşa beni. 10 bin euro. Thank you.
Много се извинявам, че спрях, имам малко да се починете малко. Ем да видим кой къде сяда. Пак се извинявам. А, Бирсен, катеке мангала. Ти чека Ферди Тайфу. Катеке мангала, сам не очия какаме. И бойорта на мечо. Hadi uçuya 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 Şerbin hadi. Sofya. Mapeko Ayşe. Ne haldeyim farkında. Ayşe. Akere soyu da yalnız. Organizasyon. Horos horos horos. Memo style. Baş maestro Cümbüş'e hırza İsitareva Takiyata Erdin Kide Erdin Ezeyt Semra Stoleva Cümbüş'e Cümbüş'ün güvesinde de 50 euro sağ olsun. Usulü usulü. Hoş geldin. Жени, всички, всички, да стане нещо красиво! Мемо Стайл, шампиона на света!
Само за Есра принцесата и за Гюсе принцесата!